Аз съм Ахмед и днеска играем Майнкрафт. Така, аз тръгнах малко на лов. Съжалявам, че не можах да снимам. Кокошка! И вие си спомняте, че намерихме в третия епизод някакво село. В първия епизод намерихме някакво село. И аз сега се тръгнах от него, отидох на лов за овце. Намерих само две. И това намерих само две овце. Това е много гадно. Трябваше още една. Сега да видя, нали ми се оправи, дали имам кол. Така, в печката си спомням. Така, тук оставяме това. Кожата ще я взема да си направя бутуши или каквото мога там. Каска. Аз имам бутуши. Не, сейм. Готово, имам 32 торча. А сега как се правеше лъка? Спомням си. Готово. Изчакай. Как се прави отровна стрела? Нека ти беше отровната. Отровна. Това ли? Не, това е за скачане. Майче, това беше отровната, ами не знам. Не, това са ми... Омага, толкова ли съм тъп? Майче съм толкова. Добре, отиваме в Бещера. Забелязах една Бещера, докато вървях. Съжалявам, че не снимах този път. Там на онази Бещера отиваме. После ще разгледаме една друга. Ох. Първо казах ох и после пак ох. Така. Окей. Така, хора, съжалявам за прекъсването. Просто майка ми ме дойде. Така. Взема и това, намерих Iron. Супер. Така. Аспа. Да, точно сега реши да завали. Да, бейте от тука. Скирката ще ви бия. Ще ви затопля в главата. Там намерих някакъв айрон. И трябваше да си взема такава кирка. Камена. И да сега да го видя Ерон. Аз му виках преди. Аспа. Така може да се каже, че съм дошъл и за кол. Точно казах, че съм дошъл и за кол и готов кол. И какво прави това цвете тука? И сега, ако има един крипър... Ето къде направим. Торчовете ни спасяват.
Не, че те не ни спасяват, ама ни помагат да виждаме. Защото много пъти съм се загубвал в мини изоставени и съм се загубвал. Не, с дървената. И сега само да излезем от пещерата, защото ми омръзна вече, събрах айрон. Така. Хайде. Слагаме 8-те айрон. Слагаме това. И така, това ще бъде всичко. Дано да ви е харесало. И чао!